Днес е 30 декември и ще проверя този експериментален кошер. 10 рамков многокорпусен. Това беше една отводка тази годишна, която се развиваше добре през годината, но не можа да събере така стабилно количество мед, така че целта на прегледа ми сега е да проверя медовите запаси. Така, пчелите са живи на 1, 2, 3 междурамия, се е скупчило кълбото, ето в тази част на кошера. Така, като гледам, имат контакт с мед по самите пити. Виждам мед, но кълбото е мъничко. Ето го. Кълбото е сравнително малко. На практика ето тук заема ето тази част от кошера. Сега, понеже това семейство е по-слабичко, затова ще му сложа малко питка и да видя как се изяли следващия път. По принцип на силно семейство с достатъчно запаси няма нужда да се слага храна, въпреки че и това не е съвсем вярно винаги. Просто трябва да се следи кълбото винаги да е в контакт с медовите запаси. Защото дори силно семейство може да загине, ако пчелите са спокойни като цяло, но все пак и студено и е хубаво бързо да ги затваряме. В общи линии пчеларството не е точна наука и винаги има изключения от общото правило. И сега вече на сензорната система пък ще следим консумацията на тази питка с мед. Питка с захар всъщност. Ето тук е един топ бар кошер, който сега го прегледах и се оказа, че пчелите са умрели от глад очевидно. В кошера на всичките пити има пчели и няма грам мед в него. Това си е гладна смърт е било. Заради топлата есен те са повишили консумацията на мед и не съм проследил как се движи и са загинали. Ето това е един друг топ бар кошер. Тук последната пита има мед около килограм по нея. Пчелите са живи тук. Ето тук има доста мед. Тази също. Ето тук се доближаваме вече до кълбото. Почват да се чуват леко. Ето виждат се. Ето. Сега тук. Имат достатъчно мед, ми се струва, няма да ги пипам повече.
Вижда се, че на питите до самото кълбо има запечатан мед, така че ги оставям. И това семейство вече е към края на януари, вече в зависимост от времето, или февруари, вече може да почне да се разпечатва този мед, за да започне по-активното развитие. Преди 2 дни преди 2-3 дни сложих малко питка. 29 30 май беше. Исках да видя какво ще се случва. В общи линии пчелите почти не се ядат я, да. Ядат я, но вижда се, че ядат. Но малка част от нея са изконсумирали. Днес е 1 януари и все малко са изяли за 3 дни. Времето беше топло слънчево, както е и сега. Реално.